се и ще стреляме. Легни долу. Смешно ли стреляме в далечината. Ромите от пловдивския квартал Столипиново се вдигнаха на протест заради мизерните условия, в които живеят. Хората от квартала се оплакват от тоновете боклуци, които само преди няколко месеца бяха изчистени старателно от общината. Кой ги хвърля тези боклуци? Ма то вятъра, всичко. Има ли вятър от боклуци? От всякъде тече боклуци. Ма то вятъра май само в ромските квартали духа. Кой ги хвърля тези боклуци? Ма то вятъра, всичко. Има ли вятър от боклуци? От всякъде тече боклуци. Абе, мани ги боклуците. От всякъде тече акъл в това Столипиново. И ще дойде от чистота хората да се чистят. Нали за това плащат? Точно така. За това плащаме ние. Дай да видим какво още ги тревожи братята роми. Имаме 2 контери, имаме за тая блока. А за това блока, контери, наймаме ли? Имаме 2 контери, имаме за тая блока. И 4, цялата блок отива за 2 контери да палят боклука там. Не знам кое ще бъде по-трудно. Да се изчисти Столипиново или да се разбере какво искаше да каже госпожата. Мария, ти ако това не можа да разбереш, какво ли ще вденеш от следващата ромска главоблъсканица по пробеге? Целият проблем беше сино и той къде искал с нас да се тепа, нали, он е вътре тук и замахе ни коне на лизи. Няма пари да плаща конете. До тук разбрах само, че някакви коне са били взети на лизинг. Слушай внимателно и ще ти се изяснят нещата. Аз съм дома с баща му и съм му казал, трябва да върнем парите, защото това ми е войч от Кюстендил и той почна да ме напцува на деца. Ето тогава станал скандал и почнахме да се бием. Сложни за разгадаване са ромските души. Изреченията им са още по-сложни за разгадаване. Еми се бихме за една причина, слизам да гледам брат ми за какво се кара, дръпам брат ми, има време, двамата братя, един ми е дръпал, от другия му удара с бухалката, една тръба и за това трави почва да не бия. Аз купчето на Рубик ще наредя по-бързо, отколкото да разбера смисъла на това изречение. Еми се бихме за една причина, слизам да гледам брат ми за какво се кара, дръпам брат ми, има време, двамата братя, един ми е дръпал, от другия му удара с бухалката, една тръба.